Тихо, Макси. Какво правиш? Нали живееш тук? Виолета, трябва да ти каже нещо. Закусваш ли? Слушай, виждала ли си Леон? Говори ли с него? Знаеш ли нещо? Не, какво става? Има захар. Защото не знам, вчера ми се стори малко странен на репетицията. Много се уморява. Не знам какво му става. За мен не е толкова добре, колкото казва. Сериозно ли говориш? Напълно. Ще му се обадя. Обади се. Няма ли нещо за ядене? Макси. Набирам. Включи се гласова поща. Ясно. Ще говоря с него, щом науча нещо, ще ти... Чакай, знаеш ли къде е? Той е в студиото. Да идем да видим. Скарах се с татко и ми забрани да излизам. Говори малко по-тихо. Защо? Защото може да те види. Баща ти тук ли? Да, тук е. И аз не мога да изляза. Ако има нещо, обади се. Вкусно е. Който научи нещо, звъни на другия.